Здравейте, приятели! Поредният успешен кладенец. Сега ще покажем. Тук сме сега в Русе, квартал ли, не знам, Касела чешма. Тук вече изкопахме колко? 1, 2, 3, 4, то ни е петия. Ето имам доста вода има. Дай да покажа. Ето тук ръкичката заминава надолу. Къде пръстът излезе. Къде тръбата сложена. Чакъла засипан, готов. Значи водата излезе някъде на 7 метра и половина. Сега е 14 метра. Смятайте, но долу излезе вече пясък и не ни позволява по-надолу да копаем. Пясък и малки камъчета почнаха да се появяват. Къде помпата си точи. Рекичката тече. Канала пълен. Ето коста. Сега ще го проточим няколко пъти, да се избистри водата. И човека се слага неговата помпа и точи. Благодаря, ако има някакви въпроси, питайте.